синката ми праща да видим някакъв замък чат, дето е по-ефтин от апартамент в София. Къв този замък сега? 713 000 долара струва. Снимките на замъка. Ето, значи за 1,5 милиона, човек. Че в София апартаменти има ли по 1,5 милиона? Аз гледайки били в Дубай по-ефтин апартамент в София. Човек, то кое не е по-ефтин от апартамент в София? Наистина. Някога се чудя хората, що се избиват, всички се тъпчат там. Че изглежда добре, бе, то даже е kinda поддържано вътре. Аз си мислех, че ще за тотален ремонт всичко да му реставрираш. То даже градината е поддържана. Даже е много добре. Деца вика, мога влезеш направо да живееш, има и кухня, само че тук трябва да си паралия човек, за да ти бачка някой в кухнята. Да, малко е... Ма то по принцип замъци с такъв интериор, нали, по-класически, по-старовремски. Нали, да се личи, че имаш пари. Нали, няма го направиш с мебелите от Икеа, естествено, защото няма и да се ходи, де. Тъй, че интериора, честно казано, направо си топ за замък. Ако трябва да бъдем честни. Яко е. На то вижте някакво заведение май е било нещо, защото гледайте тук масичките с салфетките с това направене. Да, честно казано, ако трябва да избера някой пред апартамент в София и това, по-хубаво да избере това, брат. Като пръскаш 1,5 милиона, това според мен има повече стойност. Зависи локацията. Брат, ебал съм ти локацията, ако мога да си купя замък вместо някакъв смотан апартамент в София. Никаква локация в София няма да би да си купиш замък, човек. Готов, поддържан. Едва ли този замък е тупнат по средата на някой град. И все пак ме тако. Да си купиш цял замък, поддържан, запазен. Аз ако имам 1,5 милиона и трябва да избера дали да си купя замък, голям замък с на 2-3 етажа с огромна градина, земи около него и т.н. Естествено, че купя замък, а не апартамент в София. Смисъл. Честно, брат, ти ако имаш 1,5 милиона да харчиш, верно ли ще си купиш апартамент в София? Ти ако имаш 1,5 милиона, значи долу-горе са добре така финансово. За какво ти да се бучнеш в апартамент в София? Замисли са. Замисли са наистина. Кой нормален човек ще си даде 1,5 милиона да заживее в апартамент в София, ако разполага с такива пари? Може би само аз така го гледам като човек от дълбоката провинция, но някак се не ми звучи логично. Къща по-хубаво, нещо извън града. С голям двор, голяма къща за 1,5 милиона, брат, ти палат може си направиш, бе. Апартамент в София се затворя там в някакъв умрял двустаен за тези пари. Защото локацията му била топ. Леле, ще мога да сляза и долу, ще имам дюнери. Леле, локацията е топ. Този е във Франция, иначе в Италия има малко по-скъпе, ама пък малко над милион. Сега има и по няколко милиона, ама като се замислиш, милион е ефтино за замък. Да бе, има всякакви замъци, много замъци се продават. Тук цяло трябва да имаш пари, за да имаш замък, защото този замък иска поддръжка и някакви такси, така нататък, ще се водят някакви паметници и за съжаление повечето хора деца наследили замъци, на които семействата им са били някакви аристократи преди години, не могат да си позволят да ги поддържат, затова ги продават. Или имат финансови затруднения. Мисля, това, че си наследил замък, не означава, че си богат. Ще си богат след като го продадеш, реално. Равно къща близо до София на не 500 км от близък град. Дай да го видим къде е този замък, бе. Митко пак много преувеличава нещата. Митко, малко няма как да си на 500 км от град във Франция и то да има замък на всичкото отгоре, защото най-малкото градовете на времето са оформили около замъци или замъци са правили около градове, защото все пак някой трябва да го обслужва този замък, Митко. Но хайде да го видим сега, че ми стана интересно. Къде е този замък? И където и да е, Митко, пак бих предпочел замък да купя, брат, огромен, поддържан с двор и с земи, отколкото апартамент в София за 1,5 милиона, ако ги имам тези пари. Аз ги нямам, естествено, но хипотетично, ако имам, за какво ми да инвестирам в апартамент в София, което после поддръжката? Обуде, аз това ти казвам. То замък е за хора с пари, които могат да го поддържат. Ти ако си човек с пари и можеш да си позволиш 1,5 милиона да дадеш за жилище, това е идеята. Че няма логика да ги дадеш в София да си купиш апартамент. Можеш да си купиш всичко друго и следователно да го поддържаш, защото очевидно имаш тази възможност. Нали? Няма да тръгнем аз и ти да купуваме жилище за 1,5 милиона, нали? Защото нямаме такива средства. Но ако е някой с 1,5 милиона и се чуди какво да си купи, нали? Малко е нелогично да избере апартамент в София пред това човек.
Какво ще се народи 10 деца и ще живеят в двустаен в София за 1,5 милиона или ще има цял замък, където децата му да могат да бягат и всичко наоколо да е негово. Прилежащите земи. Много ясно, че това, брат. Всеки нормален човек според мен това би избрал. Къде е тази локация? Пиши ли локацията някъде? Сент Флор Аверн Рион Алп. И сега ще го намирам. Чаем, сега ще моля да намирам тази локация, защото това ли трябва да е? Ей го. И то си град бе, този. Тук има замък някакъв, ма то това май е друг замък. Няма да видим. Не, това трябва да е друг, няма да е това. Значи този замък е някъде тука. Сега къде точно е, не мога да ти кажа, защото нямам представа, но някъде тук е този замък. Ако приемем, че това е общината или какво са води, значи не на 500 км, ами на 5 има замък. Митко, аз като гледам във Франция, на доста често има населени места, брат. В смисъл, няма да останеш гладен и жаден, ако си купиш замък за 1,5 милиона. Той за село може да мине. Е, той Митко иска град като София, пичове. В смисъл. Митко, аз честно казано бих живял по-скоро на такова място, отколкото в София. В смисъл. Повече вайп е. Да, аз знам. Ко ще ми даде София, брат? Грозното НДК. Нече нещо. Сайта има бутон Map, който е къде? Аха. Ние сме там, бе. То не е ли това? Само че то дава града. Ние точно тук сме, го до църквата. Поне да има болница и полиция. Митко, сигурен съм, че има болница и полиция тук. От молете се. Ега, къде е болницата? Това да не ти България, дето има в областните градове само болница. Аз съм тук сигурен, че по селата ще има болница, брат. Той е Франция, момче. Виж каква голяма болница, тя е сигурно по-голяма от Пловдивската. Молете се, Митко. Не сме в България тук. Какво ще се прехранваш там, ако работиш в София? Не бе, Дария. Оф, защо всички така го разсъждавате? Пичове, вие ако имате 1,5 милиона, може би сте привъртяли играта. Вие ако имате 1,5 милиона, верно ли ще ги дадете всичките за апартамент в София, за да живеете просто в София, да бачкате някаква умряла работа, де ще взимате с 500 лева повече или с 1000, отколкото в другите градове. Брат, аз ако имам 1,5 милиона, естествено, че ще си купя замък. Човек ще развива туризъм. То замък не е просто така да ти седи хората, както виждате, за заведения са го ползвали. ОТФ. Защо разсъждавате така е? С какво ще се прехранваш? Да, ще дам 1,5 милиона за някакъв тъп апартамент в София, брат, и после ще бачкам за 2000 лева. Вие представяте ли си го? То в такъв случай е по-хубаво да не дам 1,5 милиона, да си купя нещо, някаква къща за 100 бона, някъде с другите пари да живея, човек. Мисъл, с какво ще живееш? Ти ако имаш 1,5 милиона за замък, може би си привъртял играта, Дария. Не че нещо. Колко хора могат да дадат 1,5 милиона за замък или за жилище като цяло? Да, точно, Митко, ти ще имаш някакъв бизнес, те няма ти паднат от небето 1,5 милиона. От Дария го разсъждая, ако ще работиш, ако си купиш такова нещо. Ако си купиш такова нещо, може би идеята ти е, че няма да работиш вече. Тям да тегля заем, те ще ти дадат 1,5 милиона, Митко. Иначе гледай, бе, всичко си има, бе, брат. Град, то да не е като България тук. В областните градове да няма нищо. Ти си мислиш, че като е село или някакъв малък град, то правилно е, братко. Не знам иначе къде е замъка. Те дават локацията на града. Замъка трябва да е някъде е тук, в тази община, която ме е списал преди малко. Да, виж, това е в този регион. Кръгчето някъде са намира. Кое че рече, че някъде е тук е, тъй трябва да е. Да не, това е. Тук има един замък, ама няма да е той, бе, чат. Си мисля. Чай да видим, да не е той. Да не е това, бе. Това ли е, бе? Може и това да е, не знам. Аз ако имам 1,5 милиона, ще тракам с пръсти, ще играя тенис скоро в задния си двор. Пита защо би си купил апартамент в София, ами хората работят там, затова живеят там. Не бе, Дария. Оф, тя пак не е чула човек. Някой да обясни, че сравняваме. Ако имаш 1,5 милиона, защо би си избрал да ги дадеш за умрял апартамент в София? Дария, ти сериозно ли ако имаш 1,5 милиона, ще ги дадеш за апартамент в София, за да работиш в София? Господи, това е... Аз дори, който не се считам за финансово грамотен, мога ти кажа, че това е отвратителна финансова стратегия. Не знам дали това е замъка, чат. Може и това да е. Ма не мяза на него, то ще е някакъв друг. Не знам къде е, няма значение, някъде тук е. Та да. Хом да играем.
който иска да скупува апартаменти, където иска, честно казано, не ме бърка.